Тръгнал съм към Тодор Джабаров 43А. Там се намира магазина на Fishing Zone. Направих много готини дизайни на метри за штука, за една Facebook игра. И отивам да си взема един и да ги видя как се станали. Играта ще я видите долу в коментарите. Всеки месец раздаваме награди. Блесни и воблери или комплект от блесни и воблери. Най-дългата штука печели. Всеки месец има един печеливш. Метър струва 5 кинта. И го ползвате вечно. Или докато не го изгубите. Въжи ви. Въпреки че има нов дизайн и старите дизайни на метри също си въжат, така че не се притеснявайте. Този просто е много по-як от предишния. Метъра ви е билет за играта. Срещу 5 кинта си играете, докато не хванете най-голямата штука. Някои печелят по 3-4 пъти вече, така че действайте. А, помежду другото, един път спечелиш тук килограм и половина, така че не е проблем дори и с по-малка риба пак да спечелите награда. Метъра се е получил много добре. Освен метъра, сега ще ви покажа и така съм в магазина, ще ви направя една виртуална разходка. Горе-долу ще ви обясня кое за какво е набързо. Писам. Ето тук са самотата, тук има таки воблери за тролинг, хорнечетата, теловета, почти всичко. Офсетни куки, подходящи за бас. Може да ги видите тук. Джиглави, японски на гамакацо. Някакви лайт изпълнения, които мен много не ме интересуват, но за костури са супер. Ето това вече е края на лятото, но това е много хубава примамка, която всеки би трябвало да има за обрасли места. Водоемите все още, тревата е много високо и с това може да хващате щуки и костури. На места, където другите примамки гърмят и изобщо не могат да минат. Куката е отгоре и не закача в абсолютно нищо. Е, това са моите любими китайци. Китайски воблери, обаче са си техни, не са копия на абсолютно нищо и изглеждат уникално, с супер яките кутии. Това са Double Kill, подходящ за щука и за сом. Ето ги малките Double Kill-чета, които на практика могат да хванат всеки хищник, понеже са доста мънички. Ето другите примамки от серията. Това е много интересно, с титаниев кил. Има и един резервен. Велимакото. А, тикаите за костур, които ви показах в клиповете за костури и за кефали. Мепшищата, въртящите блесни, перфектната блесна за штука. Ето ги и за костурчета, и други за костурчета, кефалчета и пастърви. Пол Спинг, едни от най-старите блесни за штука. Има няколко модела, аз ловя с албата и с морса. Морса сигурно е преди мепс циклопс, който всъщност трябва да има някъде. Някъде тук. А, ето ги тези чудни блесни, които хващат всичко. Вървят по и срещу течението. Уникални примамчици. Да, отворим и тая кутия. Трябва с по-хубавите, затова си я затворя. Е, това са любимите примамки на Аделин. Аз все още не съм стигнал от там да ги разловя. Тук са лайт примамчиците. А, това съм го виждал някъде. Ето я и стената на фиш. Избор.
Оп, и в кашона. Ето ги влакната, като ме питате с кое влакно ловя. Ето това е моето влакно, с него са ми на трите ми въдици. А нещо бюджетно, ето и влакно плетеняк японски за 26 лева. Плетеното влакно е произведено от AGK за Tailwalk за 26 лева. AGK, ако искате. И тук вече идваме за Big Game. Штукарски приманки, които са доста еди. Пак на Lucky Craft, дуели. Дулата. Повърхностни изкушения, самита. 1800 цвята. А, е това е един от моите любими цветове. Пърча. Тук е морската серия. Чепаренца. Общо взето, това са примамките, има от абсолютно всичко по много. Единственото, което няма е бели черви. Само стръв не може да намерите, но абсолютно всичко друго, магазина е изцяло за спининг, има какво ли не. Някой друг път ще погледнем и въдиците. По-отблизо. А, освен макарата, която дадох в предишния giveaway окума, има и ето тази окума. Доста хора ме питат и за бюджетен вариант. 50 кинта с плетено влакно, пак японско. Другата, която аз дадох, е много по-добра, но и тази става за абсолютно начинаещи.